Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от електронната ни поща. Симеон Добрев се интересува от това какви са моделите, които стоят зад мен тогава, когато отговарям на вашите въпроси. И моделите са на някои автомобили от Формула 1 в така една колекция, която ние имахме на времето в клуба на Веслец. И това са, може би, останалите оцелели последни бройки. Макларена на Мика Хакинен, на Стюарт Форд, на Ян Магнусен, на Сена Макларена. Тук един подарък имаме много специален пак на Сена. Лотуса Джон Плеер Спешъл от 86-та година. Той ни е подарък от Сенакс, от нашия приятел Ники Стоянов. Макларена, простете, Ферарито на Михаел Шумахер от 2001 година. Също ни е специален подарък от Чевдар Костов, наш колега. Това са автомобили, които бяха на времето в клуба на Веслец. Той беше целия в такива много красиви елементи, свързани с Формула 1. Онези от вас, които го помнят, знаят, че беше едно наистина невероятно място за гледане на състезанията, изобщо за събиране на феновете. И това са последните модели, които са ни останали. Разбира се, има и други, които са на съвсем, съвсем различни неща. Но в редакцията имаме още много подаръци, коли, които са в другата част на залата. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.